Актьорът и председател на Съюза на артистите в България Христо Мутафчиев планира да направи автобиографичен филм за инсулта. Той детайлно ще опише минутите, в които сам се е борил с парализът. Освен това, Мутафчиев започва да се занимава и с музика. За тези и други негови планове и проекти вижте в едно искрено интервю на репортера Габриела Андреева. Автобиографичен филм за инсулта. Доколко това е все още план и доколко се работи по неговата реализация? Това е по-скоро план на този етап. И то план споделен с мой приятел Георги Тошев, журналиста, който каза, че е готов и да заработи по този план, като история, като материя, като материал на филма. И това ще е един нов жанр, който ще въведем в българско кино. Драматично, драстичен, документален филм. С оттенъци на художествена стойност, разбира се. Идеята ми, вече оттам нататък и неговата работа и на Жоро като екип с Яна Борисова и всички, които ще работим по една такава идея, е да заснемем историята от момента, в който се случи това с мен, до моментите, в които след излизането ми от болницата стъпих за първи път на театрална сцена, отидох на театър да гледам колеги, усещането, което трябва да се предаде, то не може да се разкаже. Не знам защо ми се иска да разкажа и да покажа актьорски какво ми се е случило. Много е странно това. Необяснимо и за мен самия, но ми е интересно. Защо искам да покажа точно какво се е случило в стаята онази нощ, как съм, пред какви препятствия съм бил поставен, през какви препятствия съм минал, за да свърша това, което да свърша, да направя това, което да направя. Докато дойде момента, в който да ме вземе линейката и да ме закара вече по болниците. Трудно ли ти да си спомня за този ден, 2010 година? Много е интересно, никога не ми е било трудно. Преминайки през спомени за една такава случка, аз изчиствам от спомените. От неприятните спомени. Вярваш ли си? Аз си вярвам. Но иначе съм вярващ, да. Вярваш ли, че това е станало умишлено, защото все още имаш какво да дадеш? Така казва Гъмов в пиеста за теб на Яна Борисова. Това значи, че все още имаш някаква работа на земята. Аз това го вярвам, да. Това е въпрос на усещане. Това е нещо, което или го усещаш със сърцето си, с душата си, че в крайна сметка явно имаш някаква мисия и трябва да откриеш коя е. Или си кажеш, ми така е трябвало да стане. Аз съм от тези, които вярват, че има някаква мисия и че трябва да продължи да върши това, което вършиш. Съм вършил и преди това. Или да започна нещо ново, което не съм правил преди това. А как и доколко те промени инсулт? Знаеш, много е странно, но това самия инсулт е, няма как да ти го каже. Защото особено такъв като мен, който доскоро и допреди инсулта най-вече не обръщаше внимание на малки дребни неща. За мен черното е черно, бялото е бяло, няма нюанси в живота. Сега започвам да открием нюанси, но това не означава промяна. Разбираш? Странно е, защото промяната е нещо, което се... Промяната е като една реформа. Представи си го като една реформа. Когато направиш реформа в дадена област в живота на човека, реформата не се отбелязва на другия ден сутринта. Реформата се отбелязва след 3, 4, 5 до 10 години, когато заработи системата в нов формат. И поради тази причина, аз самия не мога да кажа какво ме е променило, докато не мина 3, 4, 5 или до 10 години, за да разбера в какъв формат живея вече. Или може би пък се търсва оправдание. Не знам, оправдание да не се променим. Но няма как едно такова нещо да не те промени. Просто няма как да не те промени. В една или в друга посока. 100% има нещо ново, което съм придобил като знания, като умения. Тук имам предвид. И тук. Възможно е да съм станал по-спокоен. Възможно, казвам. Без съм сигурен дали съм по-спокоен. Възможно е да съм станал по-спокоен, малко по-търпелив. Или поне съм научил, че е хубаво да се науча да бъда търпелив. А дали съм станал по-търпелив или не. Но това пак вече е промяна. Щом съм разбрал, че трябва да бъда търпелив, също вече е промяна.
Хронологически след това събитие излезе книгата на Яна Борисова «Да бъдеш Христо Мутафчиев», след това и театралната постановка за теб, а сега предстои филм, който отново е със същото заглавие. Какво е да бъдеш Христо Мутафчиев? Филма не знам дали ще е със същото заглавие. Филмът е... визуализация. По-скоро опит да направим по-широк, в по-широк спектър, да погледнем на взаимоотношенията между двамата братя, които виждаме в пиесата за теб. И човека, който стои между тях. И отново Гъмов ще бъде във филма. Но този път ще се появи и жената. Аз държа Гъмов да бъде. И тъй като в театралната постановка не може да се разбере кой пее по-добре и кой пее фалшиво, кой не пее фалшиво, в филма смятам да му покажа кой пее фалшиво. Тук е момента да кажем, че ти се влизаш в ново ампула, това на певец. Разкажи ни повече. Аз съм резервния фронтмен на БТР. Така на познат. Така ли, в кръга на шегата, аз обичам се шегувам с тези неща. Много близки приятели са ми момчета от БТР. Много близки приятели, много ги обичам. Отдавна с тях имаме един общ проект, Христо Мутафчиев и приятели от БТР. Unplugged. И този проект сме го играли на много места. Играли сме го на Полония, Варна, къде ли не, из цяла България. И след инсулта дълго време не можех да преценя верно ли мога да пея фалшиво или не мога да пея фалшиво, защото наистина крещя като настъпам монголеца след инсулта и бях изкривен целия. И в един момент си казах, ами ако не мога да пея никога повече, това ми беше по-голям проблем, отколкото възстановяването след инсулта, защото аз обожавам да пея. Сега възстановяваме първо този амплъкт, за да го имаме като нещо, което се продава. Второ, Славчо започна да пише няколко песни за мен. Отделно аз имам идея за един изцяло собствен проект с тях, който да бъде качен на театрална сцена. Искам да направя един социален за България експеримент, социален текст на сцена, социален текст, който да в интермедиите да бъде и много музикален, и много готин. В смисъл, не да излезе някой да им размахва пръст на хората отдолу, а да говори за проблемите, които съществуват в нашия свят, но с едно малко по-различно чувство. Писателско чувство. Като казвам проблемите, скоро говорих с Жоро Тошев, защото той много ми помага, наистина. Той е изключително интелигентен момче, изключително много ми помага. И стигнахме до там, че идеята, която ми подаде и Яна Борисова, може да бъде осъществена, да се сетя, аз и Жоро, да се сетим за 5 или 7 млади български автори, писатели, и всеки да си избере от тях по една тема, за която да напише 3 или 4 изречения, които го вълнуват в тази тема. След което Яна Борисова ще облече това във форма, като един монолог мой, изказан пред публиката, и също това време това ще бъде съхранено с много музика вътре. Песента, която чухме, част от кой проект е? Песента, която чухме, автора е Стефан Вълдобрев. Написа той тази песен преди време за постановката «Трамвай желание» на Коко Зелен. И му казах на Стефан: «Стефан, тази песен ти не можеш да пееш, аз ще изпея». И той каза с много добро чувство към мен, каза: «Ами, айде запиши я». Записах я, имаме я в този вид. И той ми я подари. Каза: «Тя е твоя, прави каквото искаш с нея». И в момента ни подготвям видеоклип на тази песен. Какъв ще е? Няма да издам. Не, няма да издам, защото искам наистина това да бъде плавна стъпка като преливане в това, с което се занимавам като музика. И накрая не ми отговори на въпроса: какво е да бъдеш Христо Мутафчиев? Тежест си е. Айде, така да е. Ще ти кажа, тежко се живее с човек до себе си, зодия Овен. Тежко се живее и до себе си, ако имаш между себе си, с зодия Лъв. А когато е Овен с седнен Лъв, как се живее? Казвам го, защото аз съм огън и жупел непрекъснато. Аз се паля много, не изгарям бързо, но се паля много и съм готов да взривявам. И то... Първо взривявам себе си, за да взривай ситуацията около себе си. И не съм никак лек характер.
Никак лек характер. Не знам как ме търпи жена ми и децата ми. Наистина не знам. Очудвам се, че са толкова търпеливи. Може да се заблуждавам. Но така де, тежко е, защото пък съм, в същото това време съм и много, много мощно възпитан в отговорности. Отговорности, които променят мен самия, унищожават ми нервни клетки, защото съм до края в всяко нещо, което се захвана. И защото знам отдавна, че няма невъзможни неща. Наистина, няма невъзможни неща. Освен това, аз съм и егоцентрик, като всеки артист в България. Егото е нещо много страшно при мен. Не веднъж съм казвал, че егото ме вкара в тази ситуация и егото трябва да ме изкара в тази ситуация.